Здравейте, аз съм Иланна. Това съм ви го показала, просто го извадих така. Ще ви покажа как да си направите ето тази гривна. Дъга се казва. Така, нужните материали са читалче, кука за помощ и, разбира се, еска и, както винаги, ластици за желателно в 2-3 часа, както вие решите. Така, взимате си едно ластиче, както винаги го слагате на осмичка. След това си взимате още едно и го слагате нормално. Ето така. След това от едната страна, т.е. хайде да кажем тази, взимате само последният ластик. Ето така. Само от едната страна взимате. Така, взимате си още един ластик. Опс. И пак го слагате нормално. И ето от едната страна имате 3 ластика. И слагате ето така. Оставяте да станат 2, да, разбирате. След това взимате още един ластик, какъвто и да е цвят, не е проблем. И пак го слагате по нормален начин, ето така. И пак от страната, от която имате 3 ластика, взимате последните 2. Или така наречените долните 2 ластика. Така, пак си взимате ластик. Не е проблем цветовете, ако искате и 10 да са, ваш си проблем. Ваша си работа. И слагате пак един ластик на нормално и взимате последните 2 там, където имате 3. Така. Ако искате си отдърпвайте от време на време надолу, за да се получава нещо, нали, да не се обърка. Мисля, че ще ви се получи по моето обяснение. Гледах да е бързо, защото моите родители след малко се прибират и са уморени. До скоро!